Много обичам, когато ми е горещо, когато ми е топло, да си направя един много вкусен леден шейк. Сега ще ви покажа какво. Прекрасен вариант за следобедна закуска, когато ни се хапва нещо сладичко, когато не ни се яде някаква тежка храна, но в същото време трябва да хапнем нещо. Вижте как ще си го направя. Слагам си едно бананче, ще си направя ягодовия шейк на Елар, ще използвам и ядково мляко, защото аз не пия краве, тъй като ми подува корема. Така че 3 лъжици от шейка. Шейка е протеинов с много фибри. Ще ме засити. Много е сладък, благодарение на стевията. Така, колко сложих? Не знам, не ги броя. Както и да е. Много е вкусен. Има много витамини, минерали и все полезни вещества. Вегански е, без никаква захар, с много фибри и протеин. Растителен протеин. Така, слагам си бананчето. Ето така. Ще си сложа и малко орехи за полезна мазнина. Няколко. 3, 4, 5. Е така, примерно. Защото е важно храната, която приемаме, да бъде балансирана. И 300 мл от ядковото мляко. Така. Ето такачка. Слагаме, блендираме, слагаме лед и сме топ. Готови сме. И време е да сервираме. Ще си го направя в ето тази каничка. Слагам си ледче. Една хубава червена сламка. Разбъркваме. И вуаля! Да ви е сладко. По-скоро да ми е сладко. Ако искате и вие, можете да си вземете такъв шейк. И за лятото това е прекрасен вариант. Човек наистина да се храни балансирано, здравословно, ниско калорично, защото в този шейк има само 220 калории с здравословни неща вътре. Така че